Не, здравейте ме спасил кобилка. Бях за нула време, бях с батерията, да ме бензин. Умрях за нула време, защото ти го тъпи контейнери. Добре, че имах пожарогасител. Забавих се с 5 секунди някъде при Хънтър да ме уби. Какво ще правим, ми кажете? Аз не съм слаб или аз съм слаб на монструм? Аз съм като една риба капка. Аз сега видях една стена с многото яйца. И как се няма да отида, се кача горе. Нали, опиколих там другите контейнери, нищо нямаше. И щом, нали, намерих това, дето беше там, да, където беше това, де бяха яйцата, намерих канистра с бензин и имаше дупка горе и аз цъкнах спейса да се кача там. То тъкмо се излюпят. Защо трябваше да се качвам? Като беше първо дънена улица. А второ беше тази дънена улица и второ нямаш много нямаш къде да го врътна, да го измавя. И то се излюпва и аз тъкмо се качих. Аз си мислих, край няма да се качи. То се качи при мен, аз не знаех, че чудовищата от някъде вече могат да се качват. И щом се качи, аз го забавих с пожарогасител и умрях. Ай, чао.